До сега в Нинджаго. О, вече съм свободен! Не! Ето, че се върнах, Нинджаго. Никак не исках да пропускате гвоздея на нашето шоу. Дърго! Те взеха острието! Той откри истинския си потенциал. Нинджаго, майсторите на спинчицу. Епизод 10. Зелената нинджа. Светкавица! Лед! Добра симулация. Ставате все по-силни. Но къде е Кай? Огън! Ха! Отприщен огън! Огнен бой! Летящ пламък! О, стига! Всички други го правят. И ти можеш. Дай жега! Много добре. Ако беше опитал с израза огнен смешко, можеше и да се получи. От кога ме гледате всички? Костюмът на зелената нинджа страхотен е! Аз търсех някаква следа от сенсей и тогава открих ето това. Но ти знаеш, че само онзи, който се изправи срещу лорд Гармадон, ще се превърне в зелената нинджа и само той ще може да носи това кейкоги. Затова сенсей навярно ще бъде много... Да, знам. Но реших, че ако го пробвам, ще ми помогне да видя истинския си потенциал. Не е честно, че вие отключихте своите сили, а аз още не съм. Освен това, сенсей го няма и не знам кога ще се върне. Привет! Прибрах се! Сенсей! Хубаво е да си у дома. Радвам се, че се върна! Донесе ли ни нещо? О, сенсей изпусна много. Зейн е ниндроид, Ния е мистериозният самурай, Кол е танцор. Зейн казваше какво? Нямаше те задълго, но после ще ти разкажа. Ще издам само, че всички ние без Кай открихме истинския си потенциал. Така ли стана? Къде е Кай? Ето ме! Радвам се, че си жив и здрав. Сенсей, зад теб! Той има 4 ръце! Значи се срещаме отново. Явно те е проследил, сенсей. Кай, спри! Той беше причината да замина. Докато Пайтор държи Лойд, той ще бъде наш гост. И трябва да живеем с този Но човек. сенсей, той има 4 ръце. Трябва ли да напомням, че откакто е станал злодей, се опитва да ни вземе златите Стига! оръжия? Да, сенсей. Не съм тук заради оръжията, а заради моя син. От сега нататък ще ми се подчинявате и ще уважавате и моя брат. Да, сенсей. А сега към мостика. Трябва да се занимаем с по-наложителни въпроси. Докъде стигнахте с 4 змийски остриета? Пайтор успя да вземе първите 2, но останаха още 2. Нужно ни е само едно, за да му попречим да освободи великия унищожител. Разбрахте ли тяхното местоположение? Не, но Соколът е програмиран да ни алармира, ако успее да забележи нещо подозрително. Добре, открием ли змийското острие, ще намерим и Лойд. Кай и Ния, подгответе палубата и проверете отново котвата. Да сме готови, щом получим информация от Сокола. Да, сенсей. Да знаеш, че те следя зорко.
Джей, казахте, че Соколът е бил програмиран? Добре, сенсей, сега ще ти разкажа. Всичко започна, когато видяхме Сокола. Но ние видяли, че той има 4 ръце. Където и да го е открил сенсей, сега вече може да борави и с 4-те оръжия наведнъж. Нямам му доверие, ни най-малко. Не забравяй, че той не е само тъмния лорд. Той е и брата на сенсей. Макар и да е с лошо сърце, сенсей държи на него особено много. Точно така. Какво? Ще отключа силите си. Сенсей каза, че сърцето е ключът. Ако се изправя срещу Гармадон, ще открия истинския си потенциал и ще видите, че съм зелената нинджа. Ха! Ния, ти си гениална! Аз не схващам логиката ти. Сега нямам време. Трябва да тренирам. Ако се изправя срещу Гармадон, трябва да съм във върхова форма. Но сенсей каза, че той е наш гост. Гармадон може да е заблудил сенсей, но дори и за секунда няма да сваля поглед от него. Ния, тъмният лорд току-що стана наш съквартирант. Той какво яде? Кондензирано зло. Сигурно е нискомаслен. Къде е Гармадон? Пак събирате. Налага ли се да го правиш? Искаме да поспим. Той дори не знае как се играе. Просто стреля и унищожава цели. Забелязах, че когато не мисли толкова как да преобрази нинджаго по своя образ, той всъщност е доста очарователен. Така е. 4 ръце са страшни, но като цяло не изглежда чак пак толкова лошо. Той може и да е успял да ви заблуди, но не и мен. Намислил е нещо. Аз обаче ще стоя на щрек. Гармадон, приготви се да срещнеш Кай. Огън! Бам-бам! Лесен си като шаран! Насам, ела. Останалите ми разказаха, че мистериозният самурай вече не е загадка. Да, чул си вече. Научила съм няколко хватки. Беше глупаво да мисля, че на момиче не може да му е отредено да е зелената нинджа. Ние зелената нинджа? Когато и 4-те оръжия бъдат положени пред избрания, те ще реагират и ще разкрият самоличността на зелената нинджа. Но, сенсей... Пристъпи към оръжията. Ти каква работа имаш тук? А ти каква работа имаш? Злото никога не спи. Да, а доброто никога не почива. Може би сега е момента да решим проблема. Надявах се да го кажеш. Момчета! Но какво правите тук? Навярно трябва да зададеш на господин Провис лигащи въпроса. Кай, ти случайно да не ме шпионираш? Как не? Аз бях на пост. Но ти ли си зелената нинджа? Какво? Разбира се, че не. Оръжията не са те разпознали. Значи още имам шанс. Всъщност, тя не пожела да узнае. Преди исках само да бъда като теб, но след като видях колко обсебен може да си и разбрах какво мога да правя, съм доволна, че съм самурай. Тогава кой е зелената нинджа? Навярно никога няма да разбере. Кай, трябваше да бъдеш горе на мостика. Соколът на Зем ги е видял. Изглежда Пайтор е в огнения храм. Това значи, че острието е там. И Лойд?
Това е същият огнен храм, в който Кай и лорд Гармадон се срещнаха за пръв път. Ако паметта ми не ме лъже, тогава един от нас използва измама при битката. Аз помня, че някой се нуждаеше от сенсея си да го спаси. Момчета! В името на змийското острие и Лойд, моля ви, просто се успокойте! От последното ни идване тук очевидно вулканът се е активирал повторно. Това място е като минирано и само чака искра. Пригответе се за взривоопасна обстановка. Страхотно! Точно това харесвам. Битки с въоръжени смъртоносни змии в взривоопасна обстановка около вулкан! Ще направим каквото трябва. Да, сенсей. Но къде са нашите оръжия? И защо лорд Гармадон не е тук? Кай! Знаех си, че не мога да ти вярвам. Крадец! Глупаво дете! Нямам търпение да ти дам един хубав урок! Тогава започвай сега! Веднага! На бой! Аз съм жив! Жив съм! Някой трябва да ти натрие нослето! Кай? Вътре ли си? Но какви ги вършиш? Откривам истинския си потенциал! Вратата не иска да се отвори! Кай мисли, че ще отключи силите си, ако се бие срещу лорд Гармадон. Защо смята така? Мисли, че той е зелената нинджа. Ако не отворим скоро вратата, той ще бъде направен на кайма. Пазете се! Земя! Аз го победих! Успях! Светят ли ми очите? Отключих ли силите си? Това ли е истинският ми потенциал? Защо нищо не става? Не можеш да победиш някого, който сам е позволил да бъде победен. Нямах намерение да те наранявам, момче. Аз само исках да взема оръжията ви. Но ти се опитваше да ги откраднеш. Аз го помолих да ги вземе. Може би е най-добре да не достигаш истинския си потенциал, защото някой може да пострада. Имаме работа, Кай. О, горкичкият ти. Нека ти помогна. Да, горкичкият аз. Струва ми се, че най-накрая стигнахме до нашата цел. Огненият храм. Момчета, вулканът изглежда ще изригне всеки момент. Всичките ни индикатори показват, че мястото става неимоверно опасно. Дори най-малката пукнатина може и да събуди вулкана. Тогава няма да използваме оръжията си. Кай? Да, без огнения меч. Но само защото наистина искам да открием това змийско острие. Или моят син. Натам! Змиите трябва да са някъде във вътрешното ядро. От тук нататък ще се движим в сенките. Друг начин не ми е пуснат. Ето го, Лойд! Синко! Махни се от пътя ми, нищожество! Ха-ха! Третото змийско острие е наше! Нинджи! Атака! Не се колебайте! Нападайте, сякаш това е за последно! Вятър! Лед!
застрашава нашата сигурност. Ще направя каквото трябва. Да се махаме от тук, но не преди да им оставим прощален подарък. Момчета! Те правят вулкана нестабилен. Всеки момент това място ще се взриви. Трябва да се махаме! Не и без моя син! Татко! Пуснете момчето! Лойд! Татко! Синко! Змийското острие е мое! Върни се! Много е опасно! Всеки миг вулканът ще изригне! Тогава ще побързам! Бързо! Трябва да тръгнем незабавно! Остави го, Кай! Не си струва жертвата! Не без змийското острие! Но какво ще стане с Кай? Кай! Лойд! Татко! Татко! Потъвам! Не се помръдва! Трябва да се махаме или никой от нас няма да излезе от тук. Но синът ми! Хайде! Защо силите ми не се отключват? Кай! Помогни ми! Хайде! Да се махаме от тук! Но змийското острие! Забрави го! Това място ще рухне! Нинджа! Готово! Кай! Синко! Това е Кай! Открил е истинския си потенциал! Синът ми! Татко, наистина ли си ти? Да, Синко. Татко, защо имаш 4 ръце? Той ще се оправи! Благодаря ти, Кай. Но как се спасихте? Как успя да откриеш начина за отключване на силите си? Зная кога трябваше да направя избор. Исках змийското острие, за да докажа, че съм достатъчно добър да стана зелената нинджа. Но тогава осъзнах, че цялото ми обучение да бъда най-добрата нинджа не е било за да ме подготви за зелената нинджа. Било е, за да мога да го спася.
Какво? Защо всички гледате само мен? Това означава... Лойд е зелената нинджа. Аз смятах, че ще бъде един от вас, но през цялото време е бил той. Всичко се подрежда. Не само сте били избрани, за да пазите златните оръжия, но също и за да пазите избрания. Значи казваш... Бойните граници бяха начертани, братко. За жалост, семейството ни се разедини още повече. Брат срещу брат, а сега и син срещу своя баща. Сега не е моментът, но какво стана с змейското острие? Толкова е красиво. Охладете го и го почистете, защото ни остава да открием само още едно.